Животът става все по-напрегнат, а търпението все по-кратко. И често гневът ни залива като вълна, която носи след себе си остри думи, напрежение и реакции, за които после съжаляваме. Днес ще ти предложа техника за овладяване на гнева, която е различна от всичко, което вероятно си опитвал. Няма да се насилваме да бъдем спокойни. Ще използваме прост, но научно тестван принцип. Наблюдавайки емоцията си отстрани, като сцена, а не като преживяване, умът започва да я обработва по-спокойно. Да стартираме. Когато изпиташ силен гняв от поведение на човек, несправедливо отношение, обида, огорчение или поради каквато и да е друга причина и не можеш да го спреш, усещаш го физически, представи си следното. Този момент на гняв е сцена от кратък филм. Не ти си вътре в сцената, ти си зрител. Сядаш в киносалон и гледаш как ситуацията се разиграва на екрана. Героите говорят, движат се, реагират, но ти не участваш, ти само наблюдаваш. Тази дистанция е ключът. Когато мозъкът гледа сцената отвън, вместо да е в нея, емоцията започва да се успокоява. Вече не е в тялото, той е на екрана. И това автоматично го прави по-слаб. Представи си, че сцената се отдалечава леко. Движенията стават малко по-бавни. Думите с идея по-тихи. Не на сила, а естествено, защото умът смекчава онова, което наблюдава от дистанция. Гледай ситуацията така, сякаш я е преживял друг човек. Когато наблюдаваме дадено събитие отвън, мозъкът преминава от реакция към преценка. Напрежението спада, импулсът отслабва. Сега да добавим и следваща стъпка, също много ценна за успокояването на гнева. Помисли, ако приятел ти разкаже тази сцена, какво би му казал? С какъв тон? Какви думи би избрал, за да го успокоиш? Забележи как този тон е по-мек, по-ясен, по-разбиращ. Използвай същия тон към себе си. Гневът не е враг. Това е реакция на нервната система, която се опитва да те защити. Но когато я погледнем отстрани, като сцена, а не като буря вътре в нас, тя губи силата си. Става по-управляема, по-спокойна и ти можеш да преминеш през нея по-леко, по-балансирано и без да нараняваш себе си или другите. Твоят ум сега е ум без шум. Абонирай се и научи още много ценни методи за саморегулация.